Ако една лоза бъде подрязана в подходящия момент, то тя има шанс да насочи достатъчно хранителни вещества към цветовете си и да ги изхрани. Има шанс да даде богати плодове. Но ако една лоза бъде оставена да се разраства неконтролируемо, особено ако е крепка, слаба и млада, то тя може да не отделя плод, може да подивее или дори да изсъхне. Тази аналогия може да се приведе и към нашия живот. Ако човек оставя много различни мисли и идеи да циркулират неограничено в него, да пръска ресурсите си в различни посоки, то има шанс той да изсмучи земята под краката си. Има шанс да се фрустрира, да се панира, да се изплаши, да се измори. Затова идват на помощ две средства – металът, за който ви споменах в едно от предишните ми видеа, и земята. Ако човек има силен метал, а металът е аналог на истината, то той може да си каже: има ли смисъл да размишлявам колко ли е трудно да проектирам машинни елементи, без дори да имам познание така да начертая една проста скица? Имам ли луксът да си представям, че мога да бъда като Джими Хендрикс и да свира комплексни китарни композиции, ако дори честит рожден ден не мога да изсвира? Истината може да боли, но тя може и да не спестява време, енергия, бърнаут и дори да спаси бъдещата ни кариера. А от друга страна, силна земя също може да ограничи дървото и той като човек си зададе въпросът: имам ли желание да се разраствам? Ако харесваш мястото, на което се намираш, ако животът ти е достатъчно интересен, може би няма смисъл да излизаш сега от това положение. С две думи, металът регулира потенциалното ни желание да се разрастваме, докато земята изобщо поставя под въпрос дали искаме да се развиваме в дадената посока.